Другата с голямото ми запря. Let's do this. Аз съм тук сега последното. Yes. Yes. Не. Последното ниво. Това е цялата година. Този път тук идва очертване. Този път много идва. Този път много идва. Този път направо ме убиват. Този път няма да мога да го намеря. Трудно е. Не. Yes. Давай напред. Yes. Не, бе! Малко стана. Почвай. Точно така. Евей. Yes. Минавам нивото. Не. Фаси. Много се изнервям заради това ниво май много се изнервям. Защото мисля, че няма да мога да мина. Ще мога. Точно така. Fuck! Ще го мина. Добре. Пак много добре. Много по-добре. Пръстите го забравях. Оставам. Арве! Let's go. Това е последното ниво и гол! Победихме. Браво на нас, приятели! И отиваме към купата. Еееей! Взехме златната купа. И сега да видим едно нещо в YouTube.
Виж сега какво ми викат. Top skiller, you're amazing. Huge congratulations, you have almost completed the game. But there's still more to go. To really become the world's greatest skiller, go ahead and try to achieve 3 stars on every level. Good luck, you can do it. It's showtime. She ain't all that though. Though her booty is round as an afro, so ain't really much to mention. Damn, I'm lying. All I Виж, wanna за мен клип направиха, како? Дето минах всичките нива на тяхната игра и взех голямата им купа и виж за Top мен клип skiller, правят you're на английски amazing. говори. Huge Вика, congratulations, това беше you have много almost яко completed the вика. game. But there's still Никой more не to можа go. вика To след тебе really да играе, become the вика. world's greatest Никой не skiller, можа go да ahead ги and мини. try to achieve 3 stars on every level. Виж, дето взема с потруба и Good luck, you can do it. It's showtime. Ти да прави нещо though. шоу. Though her booty is round as an afro. Видяхте ли, хора, колко добре беше и минах всичките нива. Благодаря, че ме гледахте. Това беше от мен и чао.